С тържествен молебен и поръсване със светена вода на победните български знамена започнаха официалните събития по празнуването на Гергьовден. Нито едно българско знаме не е пленено от чужди войски в сраженията за независимост и териториална цялост на държавата ни. Президентът Плевнелиев прие парада и каза, че от следващата година средствата за отбрана ще растат плавно до достигане на 2% от брутния вътрешен продукт през 2024 година. Гергьовден е радостен ден за българите и затова присъстващите граждани отправиха пожелания към армията. На българската армия по-добри генерали, по-голям бюджет и да се чувстваме малко по-сигурни. Достойно бъдеще. Да се отърват от това състояние, което са сега. Да защитават България, да. Кое ти хареса най-много в парада? Хеликоптера. Да са повече, че нещо много намаля армията. Да са живи и здрави и да ни пазят. Все пак софиянци забелязват амортизираното въоръжение и деморализацията от ниските заплати на личния състав. Ние нямаме нищо. С тояги и с криваци няма да вървиме. Как? Вертолета видяхте ли го? Какъв е той? Съветски ми. Искате да кажете, че въоръжението ни е остаряло? То не е остаряло. То е амортизирано от всякъде. Какво е състоянието в момента според вас? Отвратително. Момчета нямат никакъв стимул и никакъв морал. Най-малко да им увеличават заплати и такива работи. Според вас в момента не е престижно да си в българската армия, така ли? Не. Според мен не. Ниски заплати? Ниски заплати не е много добре. Въпреки трудните условия и липсата на модерно въоръжение, страната ни е изправена пред сериозни предизвикателства. Конфликтът в Черно море и създаването на Донецката и Луганската републики, войната в Сирия и създаването на Ислямска държава са реални опасности, с които, не дай си Боже, може да се сблъскаме съвсем скоро.